И здравейте, аз съм Пауърчо и това е първият епизод от Grand Theft Auto San Andreas. И днеска ще минем няколко мисийки. Смисъл всеки епизод ще е за една мисия. И както видяхте в първия ми клип, смисъл стартиращият, видяхте, че се извинете за лагването. И това е първата мисия. Така, насочваме се. Преводът на играта е Morty Team. Много добър превод. Изцяло преведена игра на български. И сега, доколкото не се лъжа, фак. Отиваме в къщата на CJ. Караме. Аре бе, не мога да карам въобще. Така, караме към къщата на CJ. Така. Мил роден дом. Малко очукано, ма. Така, няма да... Не, в смисъл ще изчакаме малко. Абе, няма чакаме, превъртам направо. И това е Big Smoke. Така, отиваме, къде отиваме, аз не знам. Банда. Big Smoke. Здрасти, колега. Между другото, така може. Окей. Така, следваме тия пичове. Защо мене? Какво съм ви направил? Извинете, но съм свикнал с контролите на играта и ще се получа малко. Така, направо ще минава пряко. Аре бе! Така. Мисля, че така Big Smoke. Какво? Още ли трябва да следваме? Юху! За мама! Накъде си е Big Smoke? Аре бе! И продължаваме. Тази мисия е доста скучна, като за първа мисия. Следваме то маняк. И кой ще правим, бе? Не! Щях се блъсна. Юху! Оп. Сега нагоре, още нагоре и този клип става много скучен. Но все пак може да се абонирате за мене. И то сега ще ме убие. Абе, стига ма, стреляй бе. Абе, няма да използвам нецензурни думи. Абе, спри да ма целиш, бе! Как да спринтирам? Почти стигнах. И! О!
Олекна ме. Ох. И това беше първата мисия, много скучна. И това беше от мен. Довиждане.